Това е моята изложба в бункер. Може да видите бункера всъщност така. Един по-спон. Бункера се намира в гората над Варна. Ще ви направя един бърз художнически тур. Ето това е първия експонат. Трябва малко да се отдъпна. Лист номер 39 от серията Ужасите на войната на Гоя. Това е отново от същата серия от Гоя. Тук има една работа на Борис Ангелушев. Обесването на Васил Левски. Следва 1912-та публична екзекуция в Китай. Това е австро-унгарската армия. Обесва цивилни сърби. 1915-та година. Не обръщайте внимание на това, какво пише на рисунката. Продължаваме с Първата световна война. Отново австро-унгарската армия. Този път обесване на украинци, за които се е предполагало, че са руски шпиони. Минаваме на Втората световна война. Всъщност това е кадър от филм. И 6 април. 1945 година. Това е избухването на атомната бомба над Нагасаки. Някъде може да го намерите в интернет, че е над Хирошима, но ако се уповаваме на Википедия, това е над Нагасаки и атомната гъба. Защо правя цялата тази изложба и защо във военен бункер? Човечеството не си е извадило поука от нито от Първата, нито от Втората световна война, както виждате тук. Тук сме във Виетнамската война и насилието продължава. Това е една много известна екзекуция. Мисля, че това е генерал Нгуен, не знам какво си. Екзекутира капитан Нгуен Лам от Виетконгската армия. А това е епизод от Китайската културна революция. С това изложбата приключва, не и серията. Те тук не са показани всички, не са и направени все още всички рисунки от серията. Може да видите един общ изглед на пространството. В линка под видеото ще откриете локацията и ще може да я разгледате. Това се намира наблизо един военен бункер, наблизо до телевизионната кула на Варна в гората. Бункерът Втората световна война останал. Надявам се да ви е интересно да го видите наживо. Както казах, човечеството не се е извадило поука нито от Първата, нито от Втората световна война и продължава да има желанието да сее ужас и смъртта.